Драстично увеличение на пострадали хора при неправилна експлоатация на газови бутилки. За последните две седмици в многопрофилната болница Пирогов са постъпили 17 души при такива инциденти. Как да се предпазим от тях, разказваме в следващите минути. Най-често причините за инцидентите са нерегламентирано пълнене на автомобилни газ станции, неправилна експлоатация и непроверени уреди и бутилки. Лечението е скъпоструващо, трае дълго време и често изисква реконструктивни операции, алармират от Пирогов. Средногодишно инцидентите с газови бутилки са между 200 и 250. Около 17 човека са само за две седмици с пострадали с обширни изгаряния над 20% до 90%, а с малки изгаряния са близо 48. Тоест, те пак изискват оперативно лечение, пак изискват необходимият престой в болница и отлъчване от нормалната социална среда, но са с по-малка площ и не са животозастрашаващи. Газовите бутилки не трябва да се пълнят повече от 80%. Освен това е необходимо да се внимава при поставянето на вентила, както и избора на маркуча, съветва Цветан Принов, който управлява лицензирана фирма от над 20 години. Маркуча не трябва да бъде повече от 2 метра. Ако е повече от 2 метра, при изключване на прибора, фактически има остатъчна газ в самия маркуч, който също да породи обгазяване и маркучите трябва да се сменят на всеки две години. Тъй като от дългата употреба, от пряка слънчева светлина и другото, се получават напукване и фактически може да породят проблеми също за пропуск на газ. От пожарната призовават хората да не използват прекалено стари газови бутилки, тъй като рискът от експлозия при тях е по-висок. Съветвам ги първо да зареждат тези съдове под налягане в лицензирани за тази дейност газопълначни станции. Второто, което е да ползват изправни бутилки, които да бъдат проверени от съответните органи. При случай на изпускане на газ, ако са в затворени помещения, веднага да се отвори прозорците и вратите на това помещение, за да се може да се направи вентилация и естествено по никакъв начин да не се предизвиква да няма източник на възпламеняване и съответно да се обадят на телефон 112, за да можем ние да отреагираме. Експертите съветват да не съхраняваме газовите бутилки в мазета и приземни етажи, заради тежестта на пропан бутана. Така при изпускане на газ той се наслагва в ниската част на помещението и има голям риск от възпламеняване.